Великотърновци се поклониха пред делото на Стефан Стамболов и днес бележитият държавник обедини граждани от всички поколения с примера на своето родолюбие. Литературно-музикална композиция «Всичко е добро, което е добро за България» беше изпълнена от ученици на Старопрестолна професионална гимназия по икономика. Воден винаги от убеждението, не трябва да се освобождава никой народ. Народите трябва да се освободят сами или да загинат. С една дума, хъш, напълнил до край съдържанието на тази дума. По традиция на днешната дата известни историци произнасят слово за Стефан Стамболов. Става дума за един политик, който поставя на първо място националните интереси на България и нейния просперитет. И който плаща дори и с живота си, т.е. стремеж България да бъде независима и проспериращата държава. Освен официалните лица, днес пред паметника дойдоха и много великотърновци, които отдадоха почет на големия български държавник. Във военния ритуал по полагане на венци и цветя на признателност се включиха от община Велико Търново, представители на политически партии, общественици и хора от различни институции. Оркестърът на НВО Васил Левски изпълни националния химн, а отец Давид Йовчев произнесе благослов по случай годишнината.